Това ден продължава. Моите следващи гости са тук при мен. Евгений Кънев и Левон Хампарцумян. Здравейте, господа. Радвам се да ви видя. Здравейте. Започнахме се да си говорим за това какво се случва в парламента днес. Временни комисии, едната за Турски поток, другата за Лукойл. Турски поток комисия искат от ППДБ. ГЕРБ заявиха, че ще подкрепят такава комисия, обаче същевременно излезе сюжета по предложение на ДПС да се пише в тази комисия и сюжета за Лукойл. Какво се е случвало, да се разследва, печалби, колко пари са загубили българските граждани и така нататък. Така мнението на ППДБ е, че по този начин ще се разводняват обстоятелствата и заседанията в тази временна комисия. Да видим тя дали ще бъде гласувана. Днес, между другото, е заложена като дневен ред в парламента за депутатите. Как ви изглежда на вас политическия терен? Било то в този сюжет и извън него също. Не, политическият терен е разкалян. Същевременно мисля, че започва да се системно да се нарушава разделението на властите. Защото парламента все повече започва да взима екзекутивни решения. Т.е. решения, които би трябвало да се взимат. Дайте пример. Един милиард финансовия министър до една седмица да вземе и да попълни не знам какъв фонд. Нали, няма значение. Същността не е важна. Важното е, че това обикновено са решения, които се взимат от изпълнителната власт. Парламента само пише правилата. В случая парламента и заред други неща, примерно всички тези комисии са може би така като някаква крайна мярка да се осветлят някои неща или обратното да се замъглят и да се разтворят в времето. Защото и това се случва. В крайна сметка парламентарните комисии не са инструмент на властта, на закона, на пазване на закона, криминално. Там си има прокурори, има си съди и тако. Това, че тези системи не работят добре, едно на ръка, но парламента не е пълен заместител на неработещите системи. Добре. Господин Кънев, вие какво виждате? Започна предизборната кампания и на практика всъщност виждаме, че всяка от страните се опитва да вкара теми, които са болезни за другата страна. От една страна виждаме, че промяната започва да действат по отношение на Турски поток, който е изключително спорен проект и това надали някой се съмнява. Не съм сигурен доколко ще получат автентична информация, защото се оказва, че по мои изчисления, които съм правил, информация, която е подавана в миналото от Булгартрансгаз, за да докажа, че рентабилен проект, се оказва, че не е точна и не е вярна. Тоест, първо ще излизат сигурно някакви неща оттам, но от друга страна виждаме как веднага се разводнява тази тема с карването на Лукойл, което е любима тема на ГЕРБ и ДПС. Там има ли нещо да се уточнява? Това е също повод за разискване. Там най-вероятно ще искат да проверяват защо, примерно, промяната е толкова време беше против това да отпадне веднага дерогацията. Ще вкарват такива теми, които няма да доведат до нищо реално, освен до публичен шум, който да бъде в двора, така да се каже, на промяната. В цялата история проблемът е, че така е структурирана всъщност властта в парламента, че имаме на практика всички срещу промяната и демократична България, но медийно представени всяка една от тези партии, нали? Както вчера, примерно, гледах по една телевизия, примерно, защо Христо Иванов бил казал нещо, направил нещо за Конституцията. Нали? Дават първо какво мисли Бойко Борисов, след това Делян Пеевски, след това, да кажем, Корнелия, след това Възраждане, след това такъв народ, и така всичко едно е също. Христо Иванов, примерно, би вкарал нещо. И също, като каже един нещо, стои пет пъти го затапят с другите сили. Извинявайте, усещам, че се месите в нашата работа в момента и не мисля, че е коректно. Аз не съм меса само вашата работа, на медиите по принцип, защото медийното отразяване едно и също нещо прави внушение. Надявам се, че не казвате, че правим внушение. Не, хората такова впечатление оставят.
Аз, така ли? Да, добър, интересен прочит на нещата имате. Само да ви кажа, че преди минути в ефира на Твоя ден се чу позицията на Бойко Борисов по темата за това какво е предложил Христо Иванов. И Борисов каза, че не се разграничавали от ГЕРБ така, както се е говорило през последните дни. Даже напротив, били добри тези промени в Конституцията. Та смея да твърдя, че медиите си вършим добре работата от гледна точка на това, за нас говоря в Нова. За това да изразяваме позицията на всички политически представени формации, няма как да не се отразяват. Аз това започнах, че предвид как е ситуиран парламента, излиза така, че като повторят всички едно и също нещо. Но това, което е по-важно в случая, е друго. Че на практика изключително сложни теми, каквато е Конституцията, или дори, примерно да кажем, енергийните проекти, аз съм тук съгласен с колегата Хамбарцумян, че на практика парламентът иззе в голяма степен функциите на изпълнителната власт. Това са изключително сложни теми, които става много лесна пропаганда. Защото хората не са наясно в дълбочина с за какво става въпрос. Обаче, пропагандата не идва ли, влизаме в малко по-далечна тематика, пропагандата не идва ли от самото политическо говорене? Аз точно това казах. Да. Че всъщност, когато имаме едно също нещо отразено, нали, пет пъти, вие сте длъжни да кажем, че да отразите всички партии, но ако четири от тях говорят едно и също нещо, нали? А петата няма възможност да защити, защото няма пропорционално време. Примерно да кажем, ето сега говорихме за конституционните промени. Господин Кънев, аз колкото разбрах, конституционните промени са в частта служебното правителство. Ние не можем да казваме на партиите какви позиции да вземат. Трябва да ги отразим. Съгласен съм, аз това казвам, че служебното правителство всъщност е вкарано тема от промяна от ГЕРБ и ДПС. Така разбрах аз. А другата позицията на промяната е била да няма въобще служебно правителство. Но това леко разбрали между го другото, аз така разбрах и дълго време така го коментирахме. Обаче в един момент пък Христо Иванов излезе и каза, че не помнил от кого са били предложени първо промените. Това беше в националното радио интервю с него само. Дали и това също е проблем. За да е ясен кой е коректният преразказ, за пореден път го казвам, аз използвам тази метафора. Имаме няколко преразказа. Хубаво е да знаем кой е коректния. Италия, която има доста бурен политически пейзаж с доста добра икономика, между другото, но там няма служебни правителства. Там правителство, което е паднало, остава в определени правила и срокове. И в Швеция така, да. И нещата си върват напред и нищо друго не се случва. Така че има различни примери как може този преход към нови избори да се направи по различен начин. Служебно, неслужебно и но така. Но там разписано ли е всичко? Ето тук, примерно, за тази ротация нищо не е разписано. Нямахме разписано. Сега, само да ви кажа, има една концепция, така наречената бяла стачка или японска стачка, която по отношение на разписаните правила, която японците, понеже са много законопослушни и дисциплинирани хора, значи те няма да се търкалят по улиците, да се бият там и така, нали... Те отиват на работното си място или където е, слагат тук една лента, на която пише за какво се борят и започват да изпълняват всички написани правила стриктно едно към едно. Обикновено това води до блокаж на съответната институция, фирма и така нататък в рамките на часове или няколко дни. Защо? Защото в крайна сметка правилата са рамките, които определят начина, по който здравия разум ги спазва. Но те спазват рамките, правилата. Те са измислили как да направят така, че да покажат недоволство на одобрението си. Въпросът е, че тук, ако ние искаме всяка една ситуация да бъде извадена от контекста на здравия смисъл, тя може да бъде обърната наопаки. Нали, примерно да имате един нотариус, който, в кавички нотариуса, който очевидно е бил от 2005 година сътрудник на службите. Те служби би трябвало са изловили всички бандити в България и радиус от 500 км с този човек. Какво е направил този? Нали? Виждаме, че и тази тема буксува и да, защото и всички говориме за не работи, пък сме тръгнали да правим още всички, две, не знам до всички къде говориме, ще говориме, да, всички говориме за страшната държавна сигурност, ето вече се напикава и ходи с памперси, нали, до те, които са били там. Ами сътрудниците на новите служби, какво правят, къде са, колко са, какво са допринесли?
Не са ли те част от проблема, който разбърква политиката и икономиката на България? Добре, като изборихте всичко това, как излизаме от тази ситуация? Какво на практика да очакваме след изборите? И също да добавя тук две теми да обсъдим. След изборите какво ще се случи на политическия терен според вас при тази, при това развитие на политическата обстановка и служебния кабинет на Димитър Главчев? Смятате ли, че ще бъде непартиен? Не. Той може да бъде с лица, които не са непременно членове на ГЕРБ, да кажем, но принципно няма как да бъде непартиен, защото самия господин Главчев държи всичко, което има в кариерата си, цяло на ГЕРБ. Така че няма как да бъде апартиен, нали, безпартиен и така нататък. Това са част от играта, така да се каже. Въпросът е, понеже питате какво да се направи, според мен има само едно решение, то изглежда супер радикално, но е реално единственото работещо. Просто трябва да се разпусне МВР и да се пренаеме отново, нали, с конкурси за... Говорите за ръководните звена или... Да, може да не е изцяло, но звено по звено трябва да се разпусне и да се пренаемат с детектор на лъжата и с тестове за интегритет. И това важи също и за съдебната система и за доста други. Защото всъщност това време ще отнеме и ще има ли воля политическа? Вижте, това е примера на Грузия. Това е правено в Грузия, правено е съдебната система точно и за МВР и за службите. Точно Грузия така беше направил Саакашвили. На практика това е единственият начин да се изчисти системата от тези стари наслоени връзки още от комунизма, къде се предават вече по родствена линия. И на практика също тези всички схеми са сътрудници. Имаш по едно време, между другото, една справка, която беше шокираща, че нямаше нито един главатар на банда в България, който да не скрите сътрудник на МВР. Нали, от тези групировки ти имам предвид. Всичките бяха с карти на МВР, което означава, че през целият преход МВР е правил в голяма степен чадър на организираната престъпност в България. Нали? Господин Хамбърцмин. Аз мисля, че ключа към промените в България не е да създадеш партия, да я кръстиш промяна, не знам кой, така нататък. Дали има обществено мнение, което е достатъчно силно, достатъчно устойчиво във времето, което иска промени? Защото ако няма такова обществено съзнание, обществено мнение, нищо няма да се случи. По ваше мнение към момента, като впечатление, усещане, има за чатъци, може би в големите градове. Колко са силни, ще ги видим. Дали, примерно там на 9 юни или когато са изборите, дали ще предпочитат да ходят за гъби, да карат колела, да едат киноа с смути от не знам какво там зелено нещо, или ще отидат все пак да гласуват. Въпрос на и дали ще подкрепят желанието на новото поколение да живее в една по-различна държава. Ако не, си остава такава каквато е, защото това, което политиците правят по различен начин, се опитват да ни убедят в непорочното зачатие. Не коалиция, подпорна стена, която е хотел или не е хотел, зависи как гледаш. Сега в момента... Нещо за птички беше. Да, не партийно. Извинявайте, да, ама така, се сещам така. Просто. Не партийно правителство, съставено от партиен деец, нали, виж партиен деец и така нататък. Няма смисъл на интелигентни хора да се дават този тип пропагандни клишета от милиционерски учебник. И то не е милиционерски учебник в КГБ там в Русия и Москва, а от милиционерското училище в Пазарджик. Такава малка брошурка за тапанари. И като стигнахме до кампанията, до изборите, искам да ви вкарам в конкретен фокус. Сега, трябва ли да се дават тези великденски добавки или не трябва, по ваше мнение? А политически популизъм в преди старта на кампанията ли е това? Асен Василев казва, че на практика тези добавки биха могли да застрашат увеличаването на пенсиите от юли месец тази година. Аз ви дадох пример, това е само един от многото примери, как парламентът иззема власт на изпълнителната власт. Значи парламентът може да се бърка в работа с изпълнителната власт, до когато се приема бюджет. Като има бюджет за годината, няма как в течение на годината да приемаш промяна в пенсиите. Или, примерно, да кажем, промяна в бюджета на някакъв фонд. 1 милиард трябва да се запуши някаква дупка и така нататък. Ето това е част от големият проблем в България, че, както казваше, например, господин Гешев на времето, че разделението само пречи на власт, пречи на ефективността на властите. По същия начин искаме едни същи хора да управляват едновременно, нали, всички власти от парламента в момента. Преди беше от прокуратурата, сега от парламента.
Нали? Ето ви, това са парадоксите. Искам да ви дам един цитат от днес на Бойко Борисов по темата. Сега в момента за тези няколко дни има едно страшно надцакване. Кой повече пари ще похарчи? Правителството или парламента? За съжаление го казвам. Ако бях премиер, щях да се боря нито едно от двете неща да не се случи, да. Казва Борисов. Цитатът е от Дарик. На въпрос от журналисти дали всъщност и ГЕРБ не са се включили в това надцакване, Борисов беше лаконичен, цитирам отново колегите от Дарик. Включихме се, разбира се, няма да оставим на Денков и Асен Василев да дават стотици милиони в последния си ден. Така че да, включихме се естествено, но в царството на лудите само нормалния го обявяват за луд. Затварям цитата. Ами, да, Бойко Борисов понякога оцелва в десетката. То е такъв случай. И е прав. Въпросът е, че прав в тълкуването на нещата, но това не го спира да го направи. Същевременно, извинявайте, 40 милиона спрямо бюджета на България е някаква супер прашинка. Няма нужда въобще да го обсъждаме. И тези хорица, там, които сигурно на всичкото отгоре, те 75 лева се дават нетаргетирано отново. Ще има хора, които няма да ги забележат. И други хора, за които ще бъде много важно Велик ден, се пак да купат нещо. Това е един от аргументите на бизнеса. Доцент Ножаров сутринта каза, Това обаче не е въпрос на ГЕРБ или ПП или ДПС. Това е въпрос на лошите бази данни, с нискокачествените бази данни, с които разполага държавата. Нашата държава има нещо да решава много важно. Ще се дигитализира, не знам. Не можеш да дигитализираш хаоса. Първо трябва да подредиш системи с данни, които не само да ги имаш и да са надежни, но и да са достъпни за този, който ги използва. Огромна задача, скъпа и не е по силите на тези воюващи групички, пе той е министър на дигиталното, не знам какво понят. В смисъл, това е системна задача, която ако не решиме, ще бъдем в вечен дефицит. Независимо какво се случва във всичко останало. Аз имам една мечта и тя е медиите да допринасят за изчистването на политическия терен. Повече. Как медиите да изчистват политическия терен? Значи, господин Кънев, това означава, че в някакъв момент вероятно може да не... Не, ще ви кажа в какво се състои значи, моята мечта. Моята мечта се състои в това. Имаме план за държавата, имаме посока, нали? И просто медиите да обърнат разговора. Вие вчера или онзи ден какво направихте, за да се изпълни, примерно, кажем, целта, да сме Шенген, примерно, кажем. Или в еврозоната, или нещо друго. И сега да задаваме тези въпроси. Аз помислих, че искате нещо по-кардинално. Ами не, против, аз слушам това, което аз чувам, еди кой си каза, еди какво си, как ще го коментирате. Не е така. Това е в огромната част от случаите. И аз по цял ден също се задръства публичното пространство от клюки, вместо да се оценя реално какво прави един политик и защо е избран в парламент. Ма пак накрая ще излезе медиите виновни от всичко. Не, аз казвам да допренесат. Да допренесат повече. Да. Не съм казал, че са цяло виновни. Добре. Това е. Моята мечта като журналист е политиците да говорят конкретно и смислено, а не да се губи време сега, в момент. Сега задайте и правите въпрос. Истината е, че, теми. Те ги вдигат обаче теми. В сравнение с света преди 20-ти на години, бариерата да влезеш в медията е много ниска. Защото днеска, за да влезеш в медията, значи едно време трябваше да имаш телевизия, радио и не знам как да така. Или да печаташ в големи тиражи. Така. Днеска с 2000 лева купуваш един компютър, един акаунт в интернет и ако почваш да пишеш, да снимаш и така нататък. Ако има кой да те гледа или да те чете, или, в смисъл, ти си в медията. Разбира се, това има добра страна, има и страна лоша, защото там може да се правят огромни машини за манипулация на общественото мнение, каквито се правят и за каквито чуваме. Mm-hmm. Малко се говори на високо политическо ниво, но това е много... Значи, съществена част от политици може би ползват части от тези системи за влияние, но с това си режат клона, върху който седат. Много лошо си го режат и ще паднат много лошо и после ще стане бал и ще се чудят откъде им е дошло. Да, всъщност демократизацията, така да се каже, на медийния достъп отвори кутията на Пандора, защото на практика се чуват не просто само много мнения и се съпоставя примерно по проблем на физиката, мнението на физик с мнението на, да кажем, на футболист. Нали, това много често може и с едно студио да ги видим. Всъщност за мен по-големия проблем е друг, че се продължава да се дава мнението на хора, които са opinion makers, както използвам този български израз,
На практика хора, които са ясно част от миналото на България. Някои от тях са достойни даже с международни титли, Магнитски, други се знае, нали, също, че обслужват руските интереси от 20 години в България. Трети също се знае, че само благодарение на нашата нелипсваща в съдебна система тези хора, между другото, не са в затвора, а са в студиото. Нали? Ето, ама това хора, не е проблема на ако те отпаднат, ако те отпаднат от медийното пространство, смятате, че България ще се оправи много бързо. Тази тема за Магнитски ми е любима, защото всъщност тези хора са легитимирани от другите политици, които се борят срещу мафията и говорят за Магнитски. Не, обаче бяха легитимираха и в момента имаме такъв лидер, сега, който само, е с Магнитски. Само ако ми позволите. Да. Магнитски е инструмент, с който Америка пази себе си. Не е тръгнала да оправя другите държави. Така, това че, е факт, но коментарите че, за Магнитски в поместа... Как се използва на местно ниво е друг въпрос. Пак казвам, това е инструмент, който е валиден за доларата система на американска земя. Оттам нататък, който както иска, дец казва, може да го вземе за сведения, може да го вземе за изпълнение, може каквото ще. Ние също ние казваме, че ние не вярваме, канейки тук, или казваме, че ние не вярваме на финансово разузнаване на Съединените щати и канем един престъпник, или казваме, да, той може да е престъпник, но аз не ни пука, че е престъпник, нека да говори на хората да ги убеждава колко е добър. На мен не ми е гостувал никой. Аз просто казвам как изглежда. Мислите ли, че ако американското посолство или каквото и да седи зад него, наистина подреждаше всичките неща в България, щеше толкова объркано да ги направи? Да, аз не съм. Вие отговаряте тук. Не, аз по принцип смятам, че Америка работи за това. Не се занимават с тези неща, повярвай. Никой държава не работи да оправи друга държава, а всеки работи за техни интереси. Това е ясно, те си имат техни интереси в България. Тези, които от ние страдаме и се оплакваме, най-често се кооперират с Америка и помагат много на Америка. Най-вероятно Америка е доволна от тях и надали нещо ще ми направи. Въпросът е, че на края на деня ние разчитаме на външни сили, как мисля, разчитаме на себе си. За разчитаме на себе си, това означава да има един много широк коалиционен фронт от хора от всички сфери на живота, включително българите от чужбина, да, за да може да променяме България към по-добро. Господин Кънев, да разбирам ли обаче, че политиците, които се кооперират с хора с Магнитски, за тях това не е проблем? Ами тук кооперация зависи за какво става въпрос. Това със сигурност е проблем. Сигурност е проблем. Но пак зависи как го изтълкуваме това нещо. Защото на практика, когато са нужни две трети от гласовете и всъщност една партия, защото тук говорим за лицето, което визирате най-вероятно, е председател на партия. Той не е дошъл от улицата. Та председател на партия представлява господаватели в това си качество. А не в лично качество, което той е удостоен за титлата. Не, защото казвате, че медиите не бива да дават думата и да показват такива хора с говорители, но когато аз имах преди много други. За... Значи хората си мислят за един човек, но реално те са 14. Така, останете 13 спокойно си говорят по телевизиите. Без проблем. Така? Да. Затова се очудих, защото при мен не идва не, такъв не, човек. Не е проблема сега, но... този човек. Не е проблема този човек. Има проблем, че това е като цяло подход, нали, на медиите. Сега смисля, че не бива да бъдем толкова крайни. Медиите, в крайна сметка, затова са медиите, показват всичко, което щека наоколо. Това, че имаме, как, да, такива, че имаме, такива са играчите. Да, това е, че имаме доста такива хора. Е друг въпрос. Въпросът е дали се намира достатъчно убедителни говорители с контраргументи на тези хора, които идват от миналото. Според мен има такива хора, достатъчно много, нали, няма нужда да са някакви ентусиасти с пяна на уста, но ние виждаме хора, които могат да говорят подредено, интелигентно, да осветлят някои неща, които са случили в историята, които са случили около нас, евентуално някакви визии за бъдещето на България, къде трябва да е, как да е и така. Нали, всички тези неща, според мен, трябва да бъдат озвучавани подходящо. За съжаление, в модерния свят, когато имаме едни хора, които не обичат много да четат и такова, там и методите на най-арогантната пропаганда трябва да влезат в употреба. И това е, нали, до степен, до която на някакви хора реагират само ако им показваш картинки. Даже няма нужда да правиме ток-шоу.
Добре, на финала сме, господа. Господин Кънев, финалните ви думи, ще ми се наистина, макар и пак да влезем в ролята на гадатели, след изборите отново ли ще видим ГЕРБ и ППДБ на масата на преговорите? Аз не мисля, че има някаква друга ДПС, опция. Да, ако искаме да работи парламента, в момента това са първите две политически сили и мнозинство. А тоже това не е сигурно. Лише мнозинство само между тях след изборите, но към настоящия момент мнозинство, което да забележете да дава смисъл на Конституцията, защото както когато нямаше правителство, нямаше и парламент. За да има парламент, трябва да има правителство. Също правителство дава живот на парламента. Не само парламент дава живот на правителството. Okay. По тази причина те са обречени в момента, докато не се промени статуквото, нали, да работят заедно. За да предвиждат общо националните приоритети, защото смисъл на тази сглобка, както я наричаме, е това, че по някои много важни неща, каквито са Шенген, еврозона, интеграция в евроструктурите и така нататък, има пълно, нали, единомислие между двете политически сили. Това е много важно. Финал и от вас, господин. Аз мисля, че трябва да гледаме повече в бъдещето, отколкото в миналото. Роменето в миналото, както виждате, почти не дава резултати, защото всичко каквото се е случило, колкото и етично да е неприемливо за нас. Говоря за кражби и каквото искате. Mm-hmm. То е правено по правила, които те сами са си писали. Тоест, те са практически неосъждаеми. Тоест, какво казвате? Да променяме настоящите правила, да променяме бъдещето? Да промениме начина, по който ще се работи в бъдеще. Да. А пък миналото, то по някакъв начин ще отмре. Пак казвам, това етично не е най-доброто нещо, което може да се случи, но от практична гледна точка първо ще успокои тези хора, които сега се съпротивляват къде по-активно, къде по-пасивно. И второ ще даде възможност ние полека-лека в рамките на няколко години, защото затварянето на цяла институция или цял процес в държавата не е лесна работа, за да я преосновеме петък, затваряме понеделник, смисъл това не е лавка за вестници, нали? От тази гледна точка да се даде възможност системата да почне да се пълни с нови хора, по нови правила и така. Това е, според мен, единствения разумен начин. Нямаме сега време в това предаване. Това Великобритания го е правила преди 50 години в Хонг-Конг. С хонг-конгската полиция, която е имала като девиз най-добрата полиция, която парите може да купят. Това е преразказ на една реклама на цигарите Ротмелс. За мен това е много важно, че трябва да има пълен преглед на всички заети в съдебната система и в полицията, и в службите, защото без кадрово обновление, и то обновление, което се базира на стандарти за почтеност, за професионализъм и така нататък, няма как да имаме промяна. Благодаря ви, господа, още веднъж за този разговор и за този анализ. Продължаваме с реклама, уважаеми зрители. Останете с нас до финала на твоя ден.